Дан Симънс. Падането на Хиперион. На Джон Китс, който вписа името си във вечността. Възможно ли е Бог да игра истинска игра с собственото си творение? Възможно ли е, който и да е творец, дори и някой с ограничени възможности, да игра истинска игра с собственото си творение? Норбърт Винер, корпорация Бог и Голем. Възможно ли е да няма по-висши същества, развеселявани от всяка привлекателна, макар и инстинктивна позиция, която заема умът ми, докато се забавлява с бързината на невестулката или с плахостта на Елена? Въпреки че безредиците по улиците трябва да бъдат порицавани, изразходваната в тях енергия е добра. За по-висшето същество нашите разсъждения могат да имат същото значение, макар и погрешни, те могат да са добри, и именно в това се състои поезията. Джон Китс в писмо до брат си, въображението може да се сравни с съня на Адам, той се събужда и открива, че е истина. Джон Китс в писмо до свой приятел, част първа, едно, в деня, в който армадата тръгна на война, в, както ни се струваше, последния ден от живота, аз бях поканен на тържество. Тази вечер навсякъде имаше тържества, на повече от 150 свята в мрежата, но това беше единственото, което имаше значение. Разписах потвърждение на поканата чрез инфосферата, уверих се, че най-хубавото ми официално сако е чисто, изкъпах се и се обръснах, облякох се с педантично внимание и използвах еднократния диск в чипа с поканата, за да се телепортирам на Таусети Сентър в определеното време. В това полукълбонът съб-две-съб беше при вечери бледа, дълбока светлина осветяваше хълмовете и долините в Еленовия парк, сивите кули на административния комплекс далеч на юг, плачещите върби и лъчистите папрати, които растяха по бреговете на Тетида звезда и белите колонади на самия правителствен дом. Пристигаха хиляди гости, но хората от сигурността посрещаха всеки един, проверяваха моделите на ДНК в кодовете на поканите и с елегантен жест с ръка ни насочваха към бара и бюфета. Звезда Нереида от древногръцката митология, Бел. Пере. Г. Джозеф Северн. Любезно потвърди гидът. Да, излъгах аз. Сега това беше името, но не и самоличността ми. Президент Гладстоун все още иска да ви види по-късно вечерта. Ще ви известят, когато се освободи за срещата. Много добре. Ако искате нещо за освежаване или развлечение, което не е изложено, просто кажете на глас желанието си и наземните монитори ще се погрижат да го изпълнят. Кимнах, усмихнах се и оставих гида зад себе си. Преди да направя и десетина крачки, той вече се бе обърнал към следващите гости, изплували от терминалната платформа. От позицията си на един нисък хълм виждах няколко хиляди гости да се разхождат из няколко хиляди акра добре поддържани ливади и сред подрязаните в различни форми дървета. На дивицата трева, където стоях, вече скрита в сянката на редицата дървета по реката, се намираха официалните градини, а зад тях се издигаше внушителната громада на правителствения дом. В далечния вътрешен двор свиреше оркестър и скрити високоговорители разнасяха музиката до най-отдалечените краища на Еленовия парк. От телепортала високо горе се извиваше постоянен поток МПС-А. В продължение на няколко секунди наблюдавах как облечените в ярки дрехи пътници слизат на платформата до пешеходния терминал. Останах замаян от разнообразието на въздушни коли, при вечерната светлина се отразяваше не само в броните на стандартните викен, Алци Сумацо, но и в палубите на левитационни лади и в стил рококо и в металните корпуси на антични плъзгачи, древни дори когато все още съществуваше старата земя. Разхождах се по дългия, полегат склон на Тетида, по край пристанището, където разтоварваше пътниците си невероятно разнообразие от плавателни съдове. Тетида беше единствената река, която минаваше през цялата мрежа, тя течеше през постоянните си телепортали на повече от 200 свята и луни, а хората, които живееха по бреговете й, бяха сред най-заможните в хегемонията. Виждаха се най-различни плавателни съдове, назъбени крайцери, покрити с брезент геми и петоредни ладии, много от които показваха признаци, че са съоръжени с летателни устройства, сложни ваканционни лодки, очевидно снабдени с свои собствени телепортатори, малки, плаващи острови, внесени от океаните на Мау и Обетована, спортни до хеджирски звезда скутери и подводници, различни ръчно резбовани МПС-А от Ренесанс Вектор и няколко модерни всъдеходни яхти, чието очертания се скриваха от отразяващата светлината яйцевидна повърхност на монолитни задържащи полета.
Звезда Хеджир, известно още като Хеджра, Хиджра и Егира, мохамеданско летоброене, започващо от 16 юли 622 година. Когато Мохамед избягал от Мека в Медина, авторът използва същата дума, за да означи момента, когато е загинала старата земя, Бел, Пехре. Гостите, които се появяваха от тези съдове, бяха не по-малко пищни и внушителни от машините си, отлични стилове, съчетани от дохеджирско консервативно облекло, върху тела, очевидно никога не докосвани от пулсенови процедури, до висшата мода на седмицата от съб-две съб, върху фигури, изваяни от най-прочутите арнисти в мрежата. След това продължих напред и спрях до ниска маса, достатъчно дълга, за да препълни чинията ми с роздобив, салата, филе от небесна сепия, кари от парвати и пресен хляб. Когато си намерих място до градините, слабата привечерна светлина се беше превърнала в сумрак и звездите бяха започнали да изгряват. Светлините от съседния град и административния комплекс бяха затъмнени заради прегледа на армадата и нощното небе на Таусети Сентър беше по-ясно, отколкото в продължение на векове наред. Някаква жена до мен ме погледна и се усмихна. Сигурна съм, че сме се срещали преди. Усмихнах се в отговор, уверен, че не е така. Тя бе много привлекателна, навярно два пъти по-възрастна от мен, към края на 50-те си години, по стандарта, но изглеждаше по-млада от моите 26, благодарение на парите и полусен. Кожата й беше толкова бяла, че сякаш бе почти прозрачна. Косата й беше оформена във вдигната плитка. Гърдите й, по-скоро разголени, отколкото скрити от тънката рокля, бяха безупречни. Очите й бяха жестоки. Може и да сме се срещали, отвърнах аз, макар че не е много вероятно. Казвам се Джозеф Северн. Разбира се, рече тя. Вие сте художник. Не бях художник. Бях. Бил съм. Поет. Но личността Северн, която обитавах след смъртта и раждането на истинската ми личност, преди година твърдеше, че съм художник. Така беше според файла ми във всеобема. Спомних си, засмя се дамата. Лъжеше. Беше използвала скъпите си инфотерни импланти, за да влезе в инфосферата. Аз нямах нужда от достъп. Тромава, излишна дума, която презирах, въпреки древността й. Мислено затворих очи и вече бях в инфосферата, плъзнах се по край повърхностните бариери на всеобема, мушнах се под вълните от данни и проследих светещата нишка на траекторията на нейния достъп далеч в мрачните бездни на секретния информационен поток. Казвам се Даяна Филомел, рече тя. Съпругът ми е секторен транспортен администратор за Сол Дракон и Септем. Кимнах и стиснах ръката, която ми подаде. Не беше споменала нищо за факта, че съпругът ѝ е бил главен стачкоизменник в синдиката на чистачите на плесени на небесна врата, преди политическите му покровители да го повишат на Сол Дракони. Или че името ѝ някога е било Дайни Цици, бивша уличница от Мордаите и съдържателка на публичен дом в Мидсъмпските пустини. Или че на два пъти е била арестувана за злоупотреба с флашбек, като втория път сериозно е наранила повикания лекар. Или че на 9 годишна възраст е отровила своя полубрат, след като заплашил да каже на втория и баща, че се среща с някакъв мътфлатски миньор на име. Приятно ми е да се запозная с вас, г. Филомел, казах аз. Ръката й беше топла. Тя задържа дланта ми малко по-дълго, отколкото бе обичайно. Не е ли вълнуващо? Въздъхна жената. Кое? Тя направи широк жест с ръка, който включваше нощта, току-що запалените светлинни глобуси, градините и тълпите. О, тържеството, войната, всичко, отвърна га. Филомел. Усмихнах се, кимнах и опитах роздобива. Срещаше се рядко и беше доста добър, но оставяше соления вкус на лусианските клонингови продукти. Сепията изглеждаше автентична. По край нас минаваха келнери с подноси шампанско и аз отпих от чашата си. Беше дълнокачествено. Марковото вино, шотландското уиски и кафето бяха трите незаменими стоки след гибелта на старата земя. Смятате ли, че войната е необходима, попитах аз. По дяволите, разбира се, че е необходима. Даяна Филомел беше отворила уста, но отговорът долетя от съпруга й. Приближил се бе изотзад и сега седна на пейката, където вечеряхме. Беше едър мъж, поне с 50 см по-висок от мен. Но пък аз съм нисък. Паметта ми казва, че някога съм написал стихове, в които се усмивам като
Господин Джон Китс, висок 1,5 метра, макар и да съм 1,52 метра, не толкова нисък по времето, когато са били живи Наполеон и Уелингтън и средният мъжки ръст е бил 1,65 метра, но смешно нисък сега, когато мъжете от планетите с средна гравитация бяха високи от 1,80 метра до 2 метра. Очевидно не притежавах нито мускулатурата, нито фигурата, за да твърдя, че произхождам от свят с силна гравитация, така че в очите на всички бях просто нисък. Отчитам тези си разсъждения в елементите, в които мисля. От всички мисловни промени от прераждането ми в мрежата, мисленето в метрична система е най-трудното. Понякога изобщо не се и опитвам. Защо войната да е необходима? Попитах Хърмънд Филомел, съпруга на Даяна. Защото те дяволски си я изпросиха, изръмжа едрият мъж. Беше як и мускулест. Почти нямаше врат, а на болата му брада, която очевидно не се поддаваше на обезкосмяване, беше остра и стържеща. Дланите му бяха 2 пъти по-големи от моите и много пъти по-силни. Разбирам, отвърнах аз. Проклетите прокудени дяволски си я изпросиха, отново каза той, повтаряйки основните моменти от мнението си заради мен. Биха се с нас на бреша и сега се бият на... Как и беше? Системата на Хиперион, обади се жена му, без да откъсва очи от моите. Да, рече нейният господар и съпруг. Системата на Хиперион. Биха се с нас и сега трябва да отидем там и да им покажем, че хегемонията няма да търпи това. Ясно? Паметта ми казваше, че като момче съм бил пратен в академията на Джон Кларк Фенфилд и че там имаше доста безмозъчни, яки побойници като този тук. Когато пристигнах, отначало ги избягвах или ги предразполагах. След смъртта на майка ми, след като светът се промени, аз ги заплашвах с камъни в малките си умручета и ставах от земята, за да замахна отново, дори след като ми разкървавяваха носа и ми разклащаха зъбите с ударите си. Разбирам, отвърнах тихо. Чинията ми беше празна. Вдигнах чашата с остатъка от лошото шампанско, за да се чукна с Даяна Филомел. Нарисувайте ме, каза тя. Моля. Нарисувайте ме, г. Северн. Нали сте художник? Илюстратор, отвърнах аз и направих безпомощен жест с празната си ръка. Боя се, че нямам с какво. Даяна Филомел бръкна в джоба на туниката на мъжа си и ми подаде светлинна писалка. Нарисувайте ме. Моля ви. Нарисувах я. Портретът се очертава въздуха помежду ни, линиите се издигаха, снижаваха и обръщаха върху самите себе си като неонови жички в скулптура от тел. Насъбра се малка тълпа за апачи. Когато свърших, последваха тихи ръкопляскания. Рисунката не излезе зле. Тя улавяше дългата, страстна извивка на шията на дамата, високата и плитка, издадените скули. Дори лекият двусмислен блясък в очите й. Беше толкова добра, колкото ми бе по силите след лечението с ДНК и уроците, които ме подготвиха за личността. Истинският Джозеф Северн би постигнал повече. Беше постигал повече. Помня как ме рисуваше, докато умирах. Г. Даяна Филомел излъчваше одобрение. Г. Хърмънд Филомел се мръщеше. Разнесе се вик. Ето ги. Тълпата замърмори, задъха се и се смълча. Светлинните глобуси и градинските лампи отслабнаха и помръкнаха. Хиляди гости вдигнаха очи към небето. Изтрих рисунката и натиках светлинната писалка обратно в туниката на Хърмънд. Това е армадата, поясни един изискан наглед по-възрастен мъж в черната униформа на въоръжените сили. Той вдигна чашата си, за да посочи нещо на младата си спътничка. Току-що отвориха портала. Първи ще минат разузнавачите, после фотонните ескорти. Военният телепортатор на въоръжените сили не се виждаше от тук, макар и в космоса, аз си представях, че прилича просто на правоъгълно отклонение в звездното поле. Но следите от ядрените двигатели на разузнавателните кораби се виждаха ясно, отначало като десетки светулки или сияещи паяжини, а после, когато запалиха основните си двигатели и префучаха през цислунарния звезда пътнически регион на Таусети Сентър, като пламтящи комети. Когато фотонните кораби се появиха след телепортирането си, с огнени опашки стотици пъти по-дълги от тези на разузнавачите, се разнесе нова колективна въздишка. Нощното небе над Съб-2 Съб беше изпъстрено от зенита до хоризонта с златисто-червени нишки. Звезда, отнасящ се до пространството между планетата и нейната луна. Бел. Пехре.
Някъде се разнесоха ръкопляскания и след секунди полята, моравите и официалните градини на Еленовия парк около правителствения дом се изпълниха с буйни аплодисменти и дрезгави възгласи, когато добре облечената тълпа от милиардери, правителствени чиновници и членове на знатни родове от стотици светове забравиха всичко друго, освен шовинизма и военната поход, разбудени след повече от век и половина сън. Аз не ръкоплясках. Забравен от хората около мен, довърших на здравицата си, вече не за леди Филомел, а за неизлечимото безумие на расата ми, и оставих остатъка от шампанското. Беше изветряло. Над нас се бяха прехвърлили в системата по-важните кораби от флотилията. От краткия допир до инфосферата, сега повърхността й беше развълнувана от приливи на информация и напомняше на бурно море, разбрах, че основната част от армадата на въоръжени сили, космос се състои от повече от 100 главни кораба, матово-черни носители на штурмови кораби, подобни на запратени копия с протегнатите си надолу колесници, командни кораби Трик, красиви и опасни като метеори от черен кристал, издути разрушители, напомнящи на свръхголеми фотонни кораби, каквито и бяха, отбранителни предни постове, представляващи по-скоро енергия, отколкото материя с масивните си задържащи полета, сега настроени на пълно отблъскване, блестящи огледала, отразяващи таусет и сентъри стотиците огнени опашки наоколо, скоростни крайцери, стрелкащи се като акули сред по-бавните ята от кораби, тежки транспортни съдове, носещи в каютите си с нулева гравитация хиляди морски пехотинци от въоръжени сили, флота и десетки поддържащи съдове, фрегати, скоростни штурмови кораби, торпедни изтребители, предни постове за векторно предаване и самите телепортаторни скокови кораби, масивни додекаедри с приказните си антени и сонди. Навсякъде около флотата, държани на безопасно разстояние от транспортната полиция, прелитаха яхти, слънцезаглушители и частни вътрешносистемни кораби, чието платна улавяха слънчевата светлина и отразяваха блясъка на армадата. Гостите около правителствения дом скандираха и ръкопляскаха. Господинът в черната униформа на въоръжените сили тихо плачеше. Скрити наблизо камери и широколентови видеонокли предаваха момента на всички светове в мрежата й, чрез векторно излъчване, на десетки планети извън нея. Поклатих глава и останах седнал. Г. Северн. Над мен се приведе служителка от охраната. Да. Тя кимна към правителствената резиденция. Президент Гладстоун ще се срещне с вас сега. 2. Изглежда, че всяка епоха, изпълнена с раздори и опасности, си създава лидер, предназначен точно за нея, политически колос, чието отсъствие, погледнато в ретроспекция, като че ли е немислимо по времето, когато се пише историята на тази епоха. Мейна Гладстоун беше точно такъв лидер за нашата последна епоха, макар и никой по онова време да не можеше и да сънува, че ще остана единствено аз, за да напиша истинската история за нея и нейното време. Гладстоун беше сравнявана с класическата фигура на Ейбрахам Линкълн толкова често, че когато накрая се появих пред нея в нощта на тържеството по случай армадата, останах полуизненадан, че не я заварвам в черна рокля и цилиндър. Президентът на Сената и премиерът на правителство, служещо на 130 милиарда души, носеше си в костюм от мека вълна, панталони и връхна туника, украсена единствено с лекото загатване на червен шрит по маншетите. Не мислех, че прилича на Ейбрахам Линкълн. Нито на Алварес Темп, вторият най-известен герой от древността, цитиран от пресата като нейн двойник. Мислех си, че прилича на възрастна дама. Мейна Гладстоун беше висока и слаба, но лицето й имаше по-орлов вид от това на Линкълн, с рязко открояващия се клюн на носа й, остри скули, широка, изразителна уста с тънки устни и сива коса, стърчаща в грубо оформена купчина, която наистина напомняше за перушина. Но за мен най-паметното нещо в лицето на Мейна Гладстоун бяха очите й, големи, кафяви и безкрайно тъжни. Не бяхме сами. Бях въведен в продълговата, слабо осветена стая с дървени лавици по стените и върху тях бяха подредени много стотици печатни книги. Дълга холорамка, имитираща прозорец, предлагаше изглед към градините. Срещата беше в процес на привършване и 12 мъже и жени стояха или седяха в неправилен полукръг, посредата на който оставаше бюрото на Гладстоун. Президентът беше небрежно облегната на бюрото, отпуснала тежестта си върху него и скръстила ръце. Когато влязох, тя вдигна очи. Г. Северн. Да. Благодаря ви, че дойдохте.
Гласът ти ми беше познат от хиляди дебати по все обема, здрезгав от възрастта тембаритон, мек като скъп ликьор. Акцентът ти беше прочут, тя сливаше точния синтаксис с почти забравения ритъм на дохеджирски и английски, днес очевидно запазен единствено в регионите на речната Делта, народната и планета Патауфа. Дами и господа, нека ви представя г. Джозеф Северн. Неколцина от групата кимнаха, като явно се чудеха защо съм тук. Гладстоун не продължи с представянето ми, но аз докоснах инфосферата, за да разбера самоличността на присъстващите. Трима министри от кабинета, включително министърът на отбраната, двама шефове от щаба на въоръжените сили, двама помощници на Гладстоун, четирима сенатори, включително влиятелният сенатор Колчев и прожекция на съветника от Техноцентъра, известен като Албедо. Г. Северн беше поканен тук, за да внесе перспективата на художника в тържеството, съобщи президент Гладстоун. Генерал Морпурго от въоръжени сили, сухопътни войски изсумтя нещо, което трябваше да е смях. Перспективата на художника ли? При цялото ми дължимо уважение, г. Президент, какво, по дяволите, означава това? Гладстоун се усмихна. Вместо да отговори на генерала, тя отново се обърна към мен. Какво мислите за преминаването на армадата, г. Северн? Прилично е, отвърнах аз. Генерал Морпурго отново изпръхтя. Прилично ли? Пред очите му е най-голямото съсредоточаване на космическа огнева мощ в историята на галактиката, а той я нарича прилична. Военният се обърна към свой колега и поклати глава. Усмивката на Гладстоун не се беше поколебала. Ами войната? Попитаме тя. Имате ли някакво мнение за опита ни да избавим Хиперион от варварските прокудени? Глупаво е, отвърнах аз. В стаята стана съвсем тихо. Текущото гласуване на живо по все обема показваше 98% одобрение на решението на президент Гладстоун да се сражава, а не да отстъпи колониалната планета Хиперион на прокудените. Политическото бъдеще на Гладстоун зависеше от положителния изход от конфликта. Мъжете и жените в това помещение представляваха оръдието в формулирането на политиката, в решението за нападение и в разработването на плана. Мълчанието продължи прекалено дълго. Защо да е глупаво? Меко попита Гладстоун. Махнах с дясната си ръка. Хегемонията не е воювала от основаването си преди 7 столетия, отвърнах аз. Глупаво е да се изпитва принципната и стабилност по този начин. Не е воювала. Извика генерал Морпурго. Той сграбчи коленете си с масивните си ръце. А как, по дяволите, наричате бунта на Гленънхайт? Бунт, отвърнах аз. Безредици. Полицейска акция. Сенатор Колчев показа зъбите си в усмивка, в която не се долавяше веселост. Произхождаше от лусос и беше само мускули. Действия на флотата, каза той, половин милион загинали, две дивизии на въоръжените сили, сражавали се повече от година. Далече от полицейска акция, синко. Не отвърнах нищо. Лейт Хънт, по-възрастен мъж с туберкулозен вид, когато инфосферата докладва като най-близък помощник на Гладстоун, прочисти гърлото си. Но това, което казва г. Северн, е интересно. В какво виждате разликата между... Хе-ме. Един конфликт и войните на Гленънхайт, сър. Гленънхайт е бил бивш офицер от въоръжените сили, отвърнах аз, съзнавайки, че казвам очевидни неща. Прокудените са неизвестна величина от векове. Бунтовническите сили са били познати, потенциалът им, лесно измерим, а рояците на прокудените са извън мрежата от преди Хеджира. Гленънхайт е останал в протектората, нападайки планети на не повече от 2 месеца време дълг от мрежата, докато Хиперион е на 3 години от Парвати, където се намира най-близкият телепортатор. Смятате ли, че не сме мислили за това? Попита генерал Морпурго. Ами битката за Бреша. Вече сме се сражавали там с прокудените. Това не беше. Бунт. Тишина, моля, каза Лейт Хънт. Продължавайте, г. Северн. Отново свихраме не. Основната разлика е, че в този случай си имаме работа с Хиперион, заявих аз. Сенатор Ришо, една от присъстващите жени, кимна, сякаш с това изцяло бях обяснил идеята си. Страхувате се от Шрайка, заключи тя. Да не принадлежите към църквата на последното изкупление. Не, отвърнах. Не съм член на култа към Шрайка. Какъв сте тогава? Попита Морпурго. Художник, излъгах аз.
Лейт Хънт се усмихна и се обърна към Гладстоун. Съгласен съм, че ни е необходимо отрезвяването на тази гледна точка, г. Президент, рече той, като посочи към прозореца и холоизображенията с все още аплодиращите тълпи, но преди нашият приятел художник да постави тези въпроси, те бяха изцяло обсъдени и анализирани. Сенатор Колчев си прочисти гърлото. Не обичам да споменавам очевидното, когато изглежда всички сме решени да го пренебрегваме, но дали този господин притежава съответния пропуск от службата за сигурност, необходим при подобна дискусия? Гладстоун кимна и се усмихна така, както се бяха опитвали да я представят толкова много карикатуристи. Г. Северн е упълномощен от Министерството на изкуствата да ми направи поредица скици през следващите няколко дни или седмици. Теорията е, струва ми се, че те ще имат някакво историческо значение и могат да бъдат използвани за нарисуването на официален портрет. Във всеки случай, г. Северн има златен пропуск на равнищата и свободно можем да разговаряме пред него. Също искам да заявя, че оценявам откровеността му. Навярно пристигането му служи, за да обяви края на срещата ни. Ще се видя с всички ви във военния салон в 08:00 ч. Утре сутринта, точно преди флотата да се прехвърли в космоса на Хиперион. Групата веднага се разпръсна. Генерал Морпургоми се намръщи, когато си тръгваше. Сенатор Колчев ме погледна с известно любопитство, докато ме подминаваше. Съветник Албедо просто изчезна в небитието. Лейт Хънт беше единственият, освен мен и Гладстоун, който остана. Той се настани по-удобно и приметна крак през страничната облегалка на безценния дохеджирски стол, на който седеше. Седнете, покани ме Хънт. Погледнах към президента. Тя беше заела мястото си зад масивното бюро и ми кимна. Седнах на стола с изправена облегалка, който бе заемал генерал Морпурго. Гладстоун попита. Наистина ли смятате, че е глупаво да защитаваме Хиперион? Да. Гладстоун изпъна пръсти и почука по долната си устна. Прозорецът зад нея показваше, че тържеството по случай пристигането на армадата продължава с тиха възбуда. Ако имате каквато и да е надежда да се съедините с вашия... Хе-ме. Двойник, каза тя, като че ли ще е във ваш интерес да проведем хиперионската кампания. Не отговорих нищо. Образът на прозореца се смени с изглед от нощното небе, все още осветено от ядрените опашки. Носите ли материали за рисуване? Попита Гладстоун. Извадих писалката и малък скицник, какъвто бях излъгал Даяна Филомел, че нямам. Рисувайте, докато разговаряме, каза Мейна Гладстоун. Започнах да я скицирам, отначало грубо, в свободната и почти отпусната поза, а после се задълбочих в детайлите на лицето. Очите ме заинтригуваха. Смътно съзнавах, че Лейт Хънт ме гледа съсредоточено. Джозеф Северн, обади се той. Интересен избор на име. Използвах бързи, дръзки черти, за да представя усещането за високите вежди и изпъкналия нос на Гладстоун. Знаете ли защо хората гледат с лошо око на киборгите? Попита Хънт. Да, отвърнах аз. Синдромът на чудовището Франкенштайн. Страх от каквото и да било в човешка форма, което не е съвсем човешко същество. Това е истинската причина, поради която андроидите са забранени от закона, предполагам. Ах, кимна Хънт. Но киборгите са напълно хуманоидни, нали? Генетично са хуманоидни, съгласих се аз. Открих, че мисля за майка си и си спомням миговете, когато и четях по време на болестта й. Сетих се за брат си Том. Но са също и част от техноцентъра, продължих аз, и за това отговарят на характеристиката не напълно хуманоидни. Значи сте част от техноцентъра. Попита ме и на Гладстоун и се обърна с лице към мен. Започнах нова скица. Не съвсем, отвърнах аз. Мога свободно да се движа из участъците, в които ме допускат, но това по-скоро напомня на достъп в инфосферата, отколкото способност на истинска личност от техноцентъра. Лицето й беше по-интересно в 3/4 профил, но очите бяха по-въздействащи, когато гледаше право в теб. Задълбочих се в мрежата от бръчици, които излизаха от ъгълчетата на тези очи. Очевидно Мейна Гладстоун никога не се бе подлагала на пулсенови процедури. Ако беше възможно да се пазят тайни от техноцентъра, рече Гладстоун, щеше да е безумие да ви позволим пълен достъп до правителствените съвети. Както изглежда. Тя пусна ръце и седна изправена. Обърнах нова страница.
Както изглежда, продължи Гладстоун, вие разполагате с информация, която ми трябва. Вярно ли е, че можете да четете мислите на вашия двойник, първата възстановена личност? Не, отвърнах аз. Беше трудно да уловя сложната игра на бръчките и мускулите в ъгълчетата на устата й. Скицирах първия си опит да го сторя, продължих към твърдата брадичка и нахвърлих светлосенките под долната устна. Хънт се намръщи и погледна към президента. Г. Гладстоун отново докосна върховете на пръстите си. Обяснете по-подробно, помоли тя. Вдигнах поглед от рисунката. Аз сънувам, отвърнах и. Съдържанието на съня очевидно съответства на събитията, които се развиват около човека, носещ импланта на предишната личност на Китс. Жена на име Бромламия, уточни Лейт Хънт. Да. Гладстоун кимна. Значи първоначалната личност на Китс, онази, която смятаха за убита на Лусус, е все още жива? Замълчах. Тя. Той. Е все още жив, отвърнах аз. Знаете, че първичният личностен субстрат е извлечен от техноцентъра, навярно от самия киборг, и е имплантирай в невралния шунт на Шрионовата уредба, носена от Г. Ламия. Да, да, каза Лейт Хънт. Но е факт, че вие сте в контакт с личността на Китс, а чрез него и с поклонниците на Шрайка. Бързи, тъмни штрихи очертаха мрачния фон, който придаде на скицата на Гладстоун повече дълбочина. Всъщност, не съм в контакт, възразих аз. Сънувам за Хиперион това, което вашите векторни предавания потвърдиха като действителни събития. Не мога да общувам с пасивната личност на Китс, нито с приемника му или с другите поклонници. Президент Гладстоун премига. Откъде знаете за векторните предавания? Консулът разказа на другите поклонници за способността на инфотерма му да предава чрез векторния предавател на кораба му. Каза им го точно преди да се спуснат в долината. Гласът на Гладстоун издаваше годините и на адвокат, преди да се отдаде на политиката. А как реагираха другите на това признание на консула? Мушнах писалката обратно в джоба си. Те знаеха, че сред тях има шпионин, отвърнах аз. Вие сте го съобщила на всеки един по-отделно. Гладстоун хвърли поглед към помощника си. Лицето на Хънт беше безизразно. Щом сте в контакт с тях, каза тя, трябва да знаете, че не сме получавали известия, откакто напуснаха крепостта Хронос, за да се спуснат към гробниците на времето. Поклатих глава. Сънят ми от снощи завърши точно, когато наближаваха долината. Мейна Гладстоун се изправи, приближи се до прозореца, вдигна ръка и образът почерня. Значи не знаете дали някой от тях е все още жив? Не. Какво беше положението им, когато ги сънувахте за последен път? Хънт ме наблюдаваше все така напрегнато. Мейна Гладстоун гледаше към тъмния екран, обърнала гръб и на двама ни. Всички поклонници бяха живи, отвърнах аз, евентуално с изключение на Хетмастин, истинският глас на дървото. Мъртъв ли беше? Попита Хънт. Изчезна от вятърната гемия в Тревното море преди две нощи, само часове, преди разузнавачите на прокудените да унищожат дърволета Игдразил. Но малко преди поклонниците да се спуснат от крепостта Хронос, видяха някаква облечена в роба фигура да пресича пясъците по посока на гробниците. Хетмастин ли? Попита Гладстоун. Вдигнах ръка. Те решиха така. Не бяха сигурни. Разкажете ми за другите, каза президентът. Поех си дъх. От сънищата си знаех, че Гладстоун познава поне двама от хората в това последно поклонение пред Шрайка. Бащата на Бромламия някога е бил нейн колега в Сената, а консулът на хегемонията беше личен представител на президента в тайните преговори с прокудените. Отец Хойт изпитва огромна болка, започнах аз. Той разказа историята за кръстоида. Консулът разбра, че Хойт също носи такъв. Всъщност, дори два такива, на отец Дюре и своя собствен. Гладстоун кимна. Значи все още носи възкресяващия паразит. Да. Повече ли го безпокои сега, когато приближава до леговището на Шрайка? Така ми се струва, отвърнах аз. Продължавайте. Поетът, Силенъс, беше пиян през повечето време. Убеден е, че незавършената му поема е предсказала и предопределила хода на събитията. На Хиперион ли? Все още с обърнат към мен гръб попита Гладстоун. Навсякъде, казах аз. Хънт погледна към президента, а после върна очите си към мен.
Лут ли е си Ленас? Отвърнах на погледа му, но не казах нищо. Всъщност, не знаех. Продължавайте, отново настоя Гладстоун. Полковник Касат упорства с двойните снемания да открие жена на име Монита Звезда и да убие Шрайка. Той съзнава, че може да са едно и също. Звезда латинското име на древногръцката богиня на паметта Мнемозина, Титанка, дъщеря на Уран и Гея, майка на музите, Бел. Пере. Въоръжен ли е? Съвсем тихо попита Гладстоун. Да. Продължавайте. Солуайн Трауп, ученият от света на Бърнард, се надява да влезе в гробницата, наречена Сфинкса, колкото е възможно по-скоро. Извинете, прекъснаме Гладстоун, но дъщеря му още ли е с него? Да. И колко е голяма сега Рахил? На 5 дни, струва ми се. Затворих очи, за да си спомня по-подробно съня от снощи. Да, потвърдих аз, на 5 дни. И все още не спира да става по-малка. Да. Продължавайте, Г. Северн. Моля ви, разкажете ми за Брон Ламия и консула. Г. Ламия изпълнява желанията на бившия си клиент. И любим, отвърнах аз. Личността на Китс чувстваше, че за него е необходимо да се противопостави на Шрайка. Г. Ламия го прави вместо него. Г. Северн, започна Лейт Хънт, говорите за личността на Китс, сякаш няма значение или връзка с собствената ви. По-късно, моля те, Лейт, прекъсна го Мейна Гладстоун. Тя се обърна да ме погледне. Любопитна съм за консула. Разказа ли на свой ред причината да се присъедини към поклонничеството? Да, отвърнах аз. Гладстоун и Хънт чакаха. Консулът им разказа за баба си, казах аз. Жената на име Сайри, която застанала начело на бунта на Мао и обетована преди повече от половин век. Разказа им за смъртта на собственото си семейство по време на битката за Бреша и им разкри тайните си срещи с прокудените. Това ли е всичко? Попита Гладстоун. Кафявите й очи гледаха извънредно напрегнато. Не, отвърнах аз. Консулът им каза, че именно той е включил устройството на прокудените, което ускорило отварянето на гробниците на времето. Хънт седна изправено и кракът му падна от облегалката на стола. Гладстоун видимо си поедах. Това ли е всичко? Да. Как реагираха другите на разказа за неговото? Предателство? Попита тя. Замълчах и се опитах да възстановя образите от съня в по-предледен вид, отколкото ги предлагаше паметта ми. Някои бяха разярени, отвърнах аз. Но в този момент никой не изпитва прекомерна лоялност към хегемонията. Решиха да продължат. Струва ми се, всеки един от поклонниците чувства, че това наказание ще бъде осъществено от Шрайка, а не с човешка помощ. Хънт стовари юмрук по облегалката на стола. Ако консулът беше тук, изръмжа той, много бързо щеше да разбере, че не е така. Спокойно, Лейт. Гладстоун се върна при бюрото си и докосна някакви листове хартия. Всички лампички на комуникационния пулт нетърпеливо премигваха. Бях удивен, че президентът прекарва толкова време в разговор с мен в такъв момент. Благодаря ви, Г. Северн, каза тя. Искам да останете с нас през следващите няколко дни. Някой ще ви покаже апартамента ви в жилищното крило на правителствения дом. Изправих се. Ще се върна на Есперанс за багажа си. Не е необходимо, рече Гладстоун. Донесоха го още преди да слезете от платформата на терминала. Лейт ще ви покаже пътя. Кимнах и последвах по-високия мъж към вратата. А, Г. Северн. Извика Мейна Гладстоун. Да. Президентът се усмихна. Оцених откровеността ви преди малко, заяви тя. Но от сега нататък, нека приемем, че сте придворен художник и само придворен художник, без мнение, без гледна точка, без уста. Ясно? Ясно, Г. Президент, отвърнах аз. Гладстоун кимна, вече насочила вниманието си към мигащите телефонни лампички. Много добре. Моля ви, донесете скицника си на срещата във военния салон в 08:00. Служител от охраната ни посрещна в преддверието и понечи да ме поведе към лабиринта от коридори и пропускателни пунктове. Хънт му извика да спре и пресече просторното помещение. Стъпките му отекваха по плочите. Той докосна ръката ми. Не допускайте тази грешка, рече той. Ние знаем. Тя знае. Кой сте, какъв сте и кого представлявате? Посрещнах погледа му и спокойно отстраних ръката му.
Това е добре, казах, защото в този момент съм съвсем сигурен, че аз не знам. 3. 6 възрастни и едно бебе във враждебна местност. Огънят им изглежда твърде малък пред спускащия се мрак. Нади зад тях като стени се издигат хълмовете на долината, а по-близо, скрити в мрака на самата долина, огромните сенки на гробниците сякаш припълзяват като призраци на влечуги от някаква допотопна епоха. Бронламия е уморена, боли я всичко и е много раздразнителна. Плачът на бебето на Солуайн Траупе кара да скърца с зъби. Тя знае, че другите също са уморени, през последните 3 нощи никой не е спал повече от няколко часа, а току-що изтеклият ден беше изпълнен с напрежение и непреодолени страхове. Тя поставя последното парче дърво в огъня. Там, откъдето ги взехме, няма повече, изръмжава Мартин Силенас. Огънят осветява отдолу сатирските черти на поета. Зная, казва Ламия, прекалено уморена, за да вложи гняв или каквато и да е друга енергия в гласа си. Дървото е от един склад, оставен от поклоннически групи от минали години. 3-те им малки палатки са разположени в район, традиционно използван от поклонниците през последната им нощ, преди да се изправят срещу Шрайка. Близо са до гробницата на времето, наречена Сфинкса. Черната сянка на нещо, което може и да е крило, скрива част от небето. Ще използваме фенера, когато огънят догори, обажда се консулът. Дипломатът изглежда по-уморен от останалите. Трепкащата светлина хвърля червени отблясъци по тъжното му лице. Беше се облякал в дипломатическа униформа за този ден, но сега пелерината и триъгълната шапка изглеждат толкова изцапани и повяхнали, колкото и самият консул. Полковник Касат се връща до огъня и вдига нощния визор на шлема си. Касат е в пълно бойно снаряжение и активираният хамелеонов полимер разкрива само лицето му, което се носи на 2 метра над земята. Нищо, казва той. Никакво движение. Никакви топлинни следи. Никакви шумове, освен вятъра. Касат обляга многоцелевата си штурмова пушка от въоръжените сили на скалата и сяда при другите. Нишките на бронята му се дезактивират в матово черно, не много по-прозрачно от преди. Мислите ли, че Шрайка ще дойде през нощта? Пита отец Хойт. Свещеникът се е завил в черното си на метало и изглежда толкова част от нощта, колкото и полковник Касат. Слабичкият глас на мъжа е напрегнат. Касат се навежда напред и разбърква огъня с палката си. Няма откъде да разберем. За всеки случай ще остана на пост. Изведнъж и шестимата вдигат поглед, когато обсипаното с звезди небе се сгърчва и безшумно разцъфтява в оранжеви и червени светлини, които затъмняват звездите. През последните няколко часа не се беше случвало често, отбелязва Солуайн Трауп, люлейки бебето си. Рахил е престанала да плаче и сега се опитва да хване късата брада на баща си. Уайн Трауп целува мъничката и ръчичка. Пак проверяват отбраната на хегемонията, казва Касат. От разбъркания огън се посипват искри, а към небето се издигат въгленчета, като че ли в опит да се присъединят към по-ярките пламъци там. Кой победи? Пита Ламия, имайки предвид беззвучната космическа битка, която бе изпълвала небето с насилие през цялата предишна нощ и голяма част от деня. На кого му пука? Подхвърля Мартин Силенас. Той рови в джобовете на коженото си пълто, сякаш може да намери там пълна бутилка. Не намира. На кого му пука? Отново промърморва той. На мен, уморено отвръща консулът. Ако проклодените разкъсат отбраната, могат да унищожат Хиперион, преди да открием Шрайка. Силенас подигравателно се засмива. О, това би било ужасно, нали? Да умреш, преди да откриеш смъртта. Да бъдеш убит, преди да бъдеш определен за убиване. Да си отидеш бързо и безболезнено, вместо да се гърчиш завинаги на тръните на Шрайка. О, ужасна мисъл. Млъквай, казва Бронламия и в гласа й отново няма емоция, но този път не е лишен от заплаха. Тя поглежда към консула. И къде е Шрайка? Защо не го намерихме? Дипломатът се втренчва в огъня. Не знам. Защо трябва да знам? Навярно Шрайка го няма, предполага отец Хойт. Навярно, като сте унищожили антиентропните полета, сте го освободили завинаги. Навярно е отнесен да мъчи хората някъде другаде. Консулът поклаща глава и не казва нищо. Не, възразява Солуайн Трауп. Бебето спи, притиснато до рамото му. Ще бъде тук. Чувствам го. Бронламия кимва. Яс. Той чака.
Тя изважда няколко консервирани дажби от раницата си, издърпва ушенцето за подгряване и ги раздава. Зная, че разочарованието е вътъкът на света, намесва се си Ленас. Но това е смешно, майка му стара. Всички са готови, а смъртта не идва. Бронламия се намръщва, но не казва нищо и известно време се хранят в мълчание. Пламъците на небето избледняват и гъсто разположените звезди отново просветват, но въгленчетата продължават да се издигат нагоре, сякаш се опитват да избягат. Обгърнат в сънено мъглявата бъркотия на двойно отдалечените мисли на Бронламия, аз се мъча да преподредя събитията, последвали предишния ми сън за живота им. Пейки, поклонниците се спуснаха в долината преди зазоряване, а светлината от битката на милиард километра в небето хвърляше сенките им пред тях. През целия ден изследваха гробниците на времето. Всеки момент очакваха да умрат. След няколко часа, когато слънцето изгря и ужасният пустинен студ отстъпи мястото си на жегата, страхът и тържествуването им изчезнаха. Дългият ден беше тих, с изключение на стърженето на пясъка, отделни викове и постояния, почти подсъзнателен стон на вятъра край скалите и гробниците. Касат и консулът носеха уреди за измерване силата на антиентропните полета, но Ламия първа забеляза, че от тях няма нужда, че приливите и отливите на времето могат да се усетят като леко гадене, подсилено от чувство за дежавю, което не изчезваше. Най-близо до входа на долината беше Сфинкса. След това идваше нефритената гробница, чието стени бяха прозрачни само в утринния и при вечерния сумрак. После, на по-малко от 100 метра нататък, се издигаше гробницата, наречена обелиска. Сетне поклонническата пътека се разширяваше към най-голямата от всички гробници, разположена в центъра и наречена кристалния монолит, чиято повърхност не беше украсена, нито пък имаше отвор, а плоският и покрив се огряваше сутрин от слънцето едновременно с върховете на скалите. Следваха трите пещерни гробници, чието входове се виждаха само поради изтърканите пътеки, които водеха към тях. Накрая, почти на километър нататък в долината, беше така нареченият дворец на Шрайка, чието остри ръбове и стърчащи върхове напомняха за шиповете на създанието, за което се твърдеше, че обитава долината. През целия ден бяха ходили от гробница на гробница, без да се осмеляват да се разделят и групата спираше преди да влезе в онези постройки, в които можеше да се влезе. Солуайн Трауб беше обзет от силно вълнение, когато видя и влезе в Сфинкса, същата гробница, в която преди 26 години дъщеря му се бе заразила с болестта на Мерлин. Уредите, поставени от университетския екип, продължаваха да стоят на триноги пред гробниците, макар че никой от групата не можеше да каже дали все още работеха и извършваха измерванията си. Проходите в Сфинкса бяха тесни и напомняха на лабиринт, както предполагаха разпечатките от инфотерман Рахил, редиците от светлинни глобуси и електрически лампи, оставени от различни изследователски групи, сега бяха тъмни и изчерпани. Поклонниците използваха фенерчета и нощния визьор на касат, за да проучат гробницата. Нямаше и следа от помещението, в което се бе намирал Рахил, когато стените около нея се бяха затворили и беше започнала болестта й. Имаше само останки от някога мощни приливи на времето. Нямаше и следа от Шрайка. Всяка гробница им предлагаше своя миг на ужас, на безпомощно и страшно очакване, само за да бъде заменено от час или повече на разочарование. Прашните, празни помещения изглеждаха точно така, както и за туристите и поклонниците на Шрайка през изминалите столетия. Накрая денят завърши в разочарование и умора. Сенките на източните скали се спуснаха над гробниците и долината като завеса след провалила се пиеса. Дневната жега беше изчезнала и силният пустинен студ бързо се завърна с вятър, който миришеше на сняг и на високите върхове на Брайдъл Рейндж, 20 км на югозапад. Касат предложи да си устроят лагер. Консулът им показа пътя към традиционното място, където поклонниците на Шрайка чакаха през последната нощ, преди да се срещнат с създанието, което търсеха. Равният участък до Сфинкса, осеян с отпадъци от изследователски групи и поклонници, се хареса на Солуайн Трауб, който си представяше как дъщеря му бе лагерувала там. Никой не възрази. Сега, когато се беше спуснал пълен мрак и догаряше последното парче дърво, усещах как шестимата се доближават. Не само до топлината на огъня, а един до друг.
привлечени от тънките, но осезаеми струни на споделените изживявания по време на пътуването им с левитационния кораб Бенарес нагоре по реката на път за крепостта Хронос. Нещо повече, усещах единство, по-осезаемо от емоционалните връзки. Отне ми време, но скоро разбрах, че групата е свързана в микросфера на споделени данни и мрежа от усещания. На свят, чието примитивни регионални инфопредавания бяха прекъснати от първите далечни прояви на сражението, участниците в тази група бяха свързали инфотермите и биомониторите си, за да споделят информация и да се наблюдават помежду си колкото се може по-добре. Макар че входните бариери бяха очевидни и здрави, нямах проблем да мина покрай, през и под тях, събирайки ограничени, но многобройни данни, пулс, кожна температура, активност на мозъчните вълни, достъп на запитване, инфоинвентар, които ми позволиха да вникна до някъде в това, което всеки един от поклонниците мислеше, чувстваше и вършеше. Касат, Хойтиламия имаха импланти и потокът на мислите им беше лесно осезаем. В този миг Бронламия се чудеше дали не е било грешка да търсят Шрайка. Нещо я човъркаше, точно под повърхността, но постоянно и настойчиво. Чувстваше се сякаш изпуска нещо важно, което можеше да съдържа решението на... На какво? Бронламия винаги бе мразила мистериите, това беше една от причините да остави удобния и спокоен живот и да стане частен детектив. Но каква мистерия? Беше разгадала единствено убийството на своя клиент Киборг. И любим. И бе дошла на Хиперион, за да изпълни последното му желание. И все пак усещаше, че това глождещо я съмнение не беше свързано с Шрайка. Тогава с какво? Ламия поклати глава и разбърка тлеещия огън. Тялото й беше здраво, пригодено да издържа на стандартната гравитация на Лусус от 1,3 г, и тренирано, за да постигне още по-голяма сила, но не бе спала няколко дни и беше много, много уморена. Смътно осъзна, че някой говори. Просто да вземем души и да намерим малко храна, казва Мартин Силенас. Навярно ще можем да използваме комуникационното ти устройство и векторната връзка, за да разберем кой печели войната. Консулът поклаща глава. Още не. Корабът е за спешни случаи. Силенас обхваща с жест нощта, сфинкса и усилващия се вятър. Мислиш ли, че това не е спешен случай? Бронламия разбира, че обсъждат възможността консулът да докара кораба си от Китс. Сигурен ли си, че липсата на алкохол не е спешният случай, който имаш предвид? Пита тя. Силена си хвърля поглед. Ще навреди ли, ако имаме нещо за пиене? Не, отвръща консулът. Той разтърква очи и Ламия си спомня, че дипломатът също е пристрастен към алкохола. Но отговорът му на предложението да докара кораба е отрицателен. Ще чакаме до тогава, докато трябва. Ами векторният предавател? Пита Касат. Консулът кима и изважда древния инфотерм от малката си раница. Уредът е принадлежал на баба му Сайри, а преди това, на нейните предци. Консулът докосва диска. С това мога да предавам, но не и да приемам. Солуайн Трауп е оставил спящото си дете в отвора на най-близката палатка. Сега той се обръща към огъня. И за последен път прати съобщение, когато пристигнахме в крепостта, нали? Да. Тонът на Мартин Силенас е саркастичен. И се предполага, че трябва да вярваме на този. На един изповядал се предател? Да. Гласът на консула е дестилат от чиста умора. Слабото лице на Касат се носи в мрака. Тялото, краката и ръцете му се различават само като чернота на вече тъмния фон. Но ще свърши работа, за да повикаме кораба, ако се наложи, нали? Да. Отец Хойт се загръща по-здраво в наметалото си, за да не се развява от усилващия се вятър. Пясък стърже във вълната му и в плата на палатките. Не се ли страхуваш, че властите на космодрума или въоръжените сили ще преместят кораба или че ще тършуват из него? Пита той консула. Не. Главата на консула помръдва съвсем леко, сякаш е прекалено уморен, за да я поклати нормално. Пропускът ни е лично от Гладстоун. Освен това генерал-губернаторът ми е приятел. Ми беше приятел. Другите се бяха запознали с наскоро повишения губернатор на хегемонията малко след кацането. Теолейн се бе сторил на Бронламия човек, захвърлен в събития, прекалено мащабни за възможностите му. Вятърът се усилва, отбелязва Солуайн Трауп. Той се обръща, за да закрие бебето с тялото си от летящия пясък. Все още вперил очи във вихъра, ученият казва,
Чудя се дали Хетмасти и не някъде там. Търсихме навсякъде, отвръща отец Хойт. Гласът му е приглушен, защото е свел глава в гънките на наметалото си. Мартин Силенас се разсмива. Извини ме, свещеник, обажда се той, но ти си пълно лайно. Поетът се изправя и отива до края на светлия кръг около огъня. Вятърът разрошва козината на пълтото му и отнася думите му в нощта. В скалните стени има хиляди скривалища. Кристалният монолит крие входа си от нас. Но от един храмер. А освен това, видяхте стълбището към лабиринта в най-дълбокото помещение в нефритената гробница. Хойд вдига поглед, примижавайки от летящите прашинки пясък. Мислиш ли, че е там, в лабиринта? Силена Спак се разсмива и вдига ръце. Копринената тъкан на свободната му блуза се надипля и развява. Откъде да зная бе, падре и звезда? Знам само, че Хетмастиин сега може да е там, да ни гледа и да чака, за да се върне и да си поиска нещата. Поетът посочи към куба на Мобиус в центъра на малката им купчинка багаж. Или вече да е мъртъв. Или пък още по-лошо. Звезда отчитал. Бел. Пехре. По-лошо ли? Пита Хойт. Лицето на свещеника се е състарило за последните няколко часа. Очите му са дълбоко вдлъбнати от гледала от болка, а усмивката му е изкривена. Мартин Силенас се връща при тлеещия огън. По-лошо, отвръща той. Може да се гърчи на стоманеното дърво на Шрайка. Където ще бъдем ние след мал. Брон Ламия внезапно се изправя и сграбчва поета за ризата. Тя го повдига от земята, разтърсва го и го спуска, докато лицето му не се изравнява с нейното. Още един път, тихо казва Брон, и ще направя така, че много да те заболи. Няма да те убия, но ще ти се иска да съм го направила. Поетът показва сатирската си усмивка. Ламия го пуска и му обръща гръб. Касат се намесва. Уморени сме. Прибирайте се всички. Аз ще остана на стража. Сънищата ми за Ламия са смесени с сънищата на Ламия. Не е неприятно да споделя женски сънища и мисли, дори на жена, отделена от мен от бездна във времето и културата, много по-огромна от всички предполагаеми разлики между половете. Постранен и някак си огледален начин тя сънуваше мъртвия си любим, Джони, прекалено малкия му нос и прекалено упоритата му челюст, прекалено дългата му коса, падаща на кадрици на дяката му и очите му, онези прекалено изразителни, прекалено откровени очи, очи, които прекалено свободно одухотворяват едно лице, което би могло, с изключение на очите, да принадлежи на всеки един от хилядите селени, родени в радиус от един ден езда около Лондон. Лицето, което сънуваше, беше моето. Гласът, който чуваше в съня си, беше моят. Но в правенето на любов, което сънуваше, спомняйки си сега, аз изобщо не бях участвал. Опитвах се да избягам от съня и, стига да успеех да намеря свой собствен. Щом трябваше да съм войор, можех да постигна същия успех в бъркотията от изфабрикувани спомени, които минаваха за мои собствени сънища. Но не ми бе позволено да сънувам свои собствени сънища. Още не. Подозирам, че съм роден и отново прероден от смъртното си ложе, просто, за да сънувам сънищата на моя мъртъв и далечен двойник. Оттеглих се от самия себе си, преустанових опитите си да се събудя и засънувах. Брон Ламия бързо и рязко се събужда, стресната от приятния сън от някакъв шум или движение. В продължение на един дълъг миг не може да се ориентира. Тъмно е, чува се шум, не механичен, по-силен от повечето звуци в лусуския кошер, където живее. Тя е пияна от умора, но знае, че се е събудила след съвсем малко сън. Сега е сама в тясно, ограничено пространство, в нещо, което напомня огромен спален чувал. Израснала на свят, където затворените пространства означават сигурност от опасния въздух, вятър и животни, където много хора страдат от агорафобия при редките си сблъсъци с откритото пространство, но малцина знаят какво означава клаустрофобия, Брон Ламия все пак реагира като клаустрофоб. Опитва се да си поеме въздух, блъска настрани походното легло и капаците на палатката в панически стремеж да избяга от малкия пашкул от фибропласт маса, пълзи на длани, ръце и лакти, докато под пръстите си не усеща пясък и не вижда над себе си небето. Всъщност не небе, разбира тя, когато внезапно осъзнава и си спомня къде е. Пясък. Блъскаща, бушуваща, яростна буря от песъчинки, които жилят лицето и като иглички. Лагерният огън е угаснал и е затрупан с пясък. Пясък се е натрупал от към подветрената страна и на трите палатки,
чието стени се развяват и плющят като оръдейни изстрели на вятъра, а около лагера са израснали дюни отново навят пясък, образуващи бразди и хребети в завета на палатките и багажа им. Никой не мърда в другите палатки. Тази, която беше споделяла с отец Хойт, е полусвлечена и съвсем затрупана от издигащите се дюни. Хойт. Значи неговото отсъствие я беше събудило. Дори в съня, някаква част от съзнанието й бе усещало тихото дишане и почти недоловимите стонове на спящия свещеник, докато той се бореше с болката си. По някое време през последния половин час Хойт беше излязъл. Навярно преди не повече от няколко минути. Бронлам я знаеше, че дори докато бе сънувала Джони, тя наполовина беше усетила шумоленето и плъзгащия се звук над стърженето на пясъка и рева на вятъра. Ламя се изправя на крака и засенчва очи от пясъчната буря. Много е тъмно, звездите са скрити зад високите облаци и вихрушката, но някакво бледо, почти електрическо сияние изпълва въздуха и се отразява в скалите и повърхността на дюните. Брона разбира, че то наистина е електрическо, че въздухът е изпълнен с статично електричество, което кара кадриците и да се изправят и да се гърчат като косите на медуза. Статичните заряди пълзят по рукавите на туниката и се носят над палатката като огньове на СВ. Елм звезда. Когато очите й се настройват към мрака, Ламия разбира, че движещите се дюни са нажежени до бяло. 40 метра на изток гробницата, наречена Сфинкса, представлява пръщящо, пулсиращо очертание в нощта. Вълни електричество се движат по край разперените израстъци, често наричани криле. Звезда електрическа светлина, която се вижда по мачтите на кораби при буря. Бел. Пере. Бронлам я се оглежда, не забелязва следа от отец Хойт и решава да повика помощ. Тя разбира, че гласът ѝ няма да се чуе от рева на вятъра. За миг се чуди дали свещеникът просто не е отишъл в друга палатка или до примитивния клозет на 20 метра на запад, но нещо ѝ казва, че случаят не е такъв. Поглежда към сфинкса и, за някаква съвсем малка частица от секундата, като че ли зърва фигурата на мъж с развяващо се като знаме черно на метало, с приведени срещу вятър рамене на фона на статичното сияние на гробницата. На рамото й пада ръка. Бронлам я се обръща, заема приклекнала бойна стойка с протегнат ляв юмрук и изпъната дясна длан. После познава застаналия пред нея касат. Полковникът е половин път по-висок от нея, и половин път по-едър, и слабата светлина играе по стройното му тяло, когато се навежда по-близо, за да извика в ухото й. Той тръгна нататък. Дългата, черна призрачна рука се протяга към сфинкса. Ламя кимва, вика в отговор и сама почти не чува гласа си сред ревящия вятър. Да събудим ли другите? Тя е забравила, че касат е на пост. Никога ли не спеше този човек? Федман Касат поклаща глава. Визьорът му е вдигнат и шлемът е преобразен в формата на качулка на гърба на бронирания му боен комбинезон. Лицето на Касат изглежда много бледо на фона на сиянието на костюма му. Той посочва към сфинкса. Многоцелевата му пушка от въоръжените сили е в извивката на лявата му ръка. От кукичките и опасаните патрондаши на бронята му висят гранати, кълъв с бинокъл и по-тайнствени вещи. Той отново посочва към сфинкса. Ламя се навежда напред и извиква. Шрайка ли го взе? Касат поклаща глава. Можеш ли да го видиш? Тя посочва към нощния му визьор и бинокъла. Не, отвръща Касат. Бурята. Заличава топлинните сигнали. Брон Ламя се обръща с гръб към бурята, усещайки как песъчинките удрят врата и като иглички от игламетна пушка. Тя пита инфотерма си, но той и казва само, че Хойт е жив и че се движи. По общата лента не се предава нищо друго. Брон се приближава до Касат и гърбовете им образуват стена срещу вихрушката. Ще го последваме ли? Вика тя. Касат поклаща глава. Не можем да оставим района неохраняван. Сложих датчици, но... Той посочва към бурята. Брон Ламия се връща в палатката, нахлузва ботушите си и излиза с пелерината си за всякакво време из бащиния си автоматичен пистолет. По-обикновено оръжие, Диеров за шеметител, е мушнато в джоба на гърдите на пелерината. Тогава ще отида аз, казва тя. Отначало си помисля, че полковникът не я е чул, но после вижда нещо в светлите му очи и разбира, че не е така. Той почуква военния инфотерм на китката си. Ламя кима и проверява дали собственият имплант и инфотерм са настроени на най-голяма лентова широчина. Ще се върна, обещава тя и нагазва в растящите дюни.
Панталоните й сияят от статичното разреждане и пясъкът като че ли оживява от сребристо-бели електрически пулсации, носещи се по пъстрата им повърхност. На 20 метра от лагера тя вече изобщо не може да го види. След още 10 метра над нея се извисява сфинкса. Няма и следа от отец Хойт, стъпките изчезват за 10 секунди от бурята. Широкият вход на сфинкса е отворен и е бил отворен, откакто човечеството познава това място. Сега той представлява черен правоъгълник в бледо сияещата стена. Логиката предполагаше, че Хойт е влязъл там, стига да се бе измъкнал от бурята, но нещо съвсем различно от логиката и подсказваше, че не това е целта на свещеника. Бромламия се влачи по край сфинкса, отдъхва си на завет няколко мига, за да изтрие пясъка от лицето е и отново да подиша свободно, а после продължава напред, следва като бледа, едва видима следа между дюните. Пред нея в млечно зелено свети в нощта нефритената гробница, а плавните и криви и хребети сияят с зловещ маслен блясък. Примижавайки, Ламия отново поглежда и за частица от секундата вижда някого или нещо, очертано на фона на сиянието. После фигурата изчезва, или в гробницата, или скрита в черния полукръг на входа й. Брон навежда глава и продължава напред, а вятърът я бута и тласка, сякаш я кара да побърза към нещо важно. 4. Военното съвещание вече се проточваше в късната сутрин. Подозирам, че подобни срещи имат едни и същи черти, оживена монотонност, продължаваща като фоново жужене, банален вкус на прекалено много кафе, завеса от дим във въздуха, купчини листове и мозъчно замайване на имплантен достъп, от много векове насам. Подозирам, че когато съм бил момче, е било по-просто, Уайлингтън е събирал хората си, онези, които безпристрастно и точно е наричал измета на земята, не им е казвал нищо и ги е пращал на смърт. Насочих вниманието си обратно към групата. Бяхме в голяма стая с сиви стени, изпъкващи от белите правоъгълници светлина, сив килим, подковообразна маса в металическия сив цвят на оръжие с черни дискове и някоя и друга гарафа вода. Президент Мейна Гладстоун седеше в центъра на дъговидната извивка на масата, заобиколена от подредени според ранга си сенатори и министри от кабинета, а по-нататък по кривата бяха разположени военни офицери и други второразредни функционери. Зад всички тях, не до масата, седяха неизбежните групички помощници, като нито един от хората от въоръжените сили не беше подполковник, а зад тях, на по-неудобни на вид столове, помощниците на помощниците. Аз нямах стол. Заедно с група други поканени, но очевидно безполезни в момента служители, седях на табуретка в задната част на помещението, на 20 метра от президента и още по-далеч от докладващия офицер, млад полковник с показалка в ръка и без никакво колебание в гласа. Зад полковника беше златисто-сивата плоча на комуникатора, а пред него, леко издигнатата омнисфера от тези, които могат да се видят във всяка холоямка. От време на време комуникаторът потъмняваше и оживяваше, а друг път въздухът се замъгляваше от сложни холоси. Миниатюри на тези диаграми светеха на всеки диск и висяха над някои инфотерми. Седях на табуретката си, гледах Гладстоун и от време на време нахвърлях скици. Когато се събудих тази сутрин в стаята за гости на правителствения дом, ярката слънчева светлина на Таусети Сентър струеше през прасковените завеси, отворили се автоматично в обичайния ми час за събуждане 06.30. За миг се обърках, загубил ориентация, все още преследвайки Ленар Хойт и страхувайки се от Шрайка и Хетмастин. После, сякаш някаква сила беше удовлетворила желанието ми да ме остави да сънувам свои собствени сънища, последва миг на смесване на объркването и аз седнах задъхан в леглото, като се оглеждах тревожно и очаквах лимонено-жълтият килим и прасковената светлина да изчезнат като трескав сън, и да оставят единствено болката, крачките, ужасните кръвоизливи и кръвта по чершафите, очаквах сгряната от слънцето стая да потъне в сенките на мрачния апартамент на Пиаза Ди Испагна и да видя надвесеното над мен, чувствително лице на Джозеф Северн все повече да се навежда напред, да ме наблюдава и да ме чака да умра. Изкъпах се два пъти, първо с вода, а след това и с звук, облякох се в нов сив костюм, приготвен за мен върху току-що оправеното легло, когато се върнах от банята и тръгнах да намеря източния двор, където, както ми бе съобщил един любезен сигнал, оставен вляво от новите ми дрехи, беше сервирана закуската за гостите на правителствения дом. Портокаловият сок беше прясно изстискан. Беконът бе крехък и истински.
Във вестника пишеше, че президент Гладстоун ще се обърне към мрежата по всеобема и медиите в 10:30 ч. Стандартно време. Страниците бяха препълнени с военни новини. Плоскостни фотоси на армадата грееха в истински цветове. От трета страница мрачно гледаше генерал Морпурго, вестникът го наричаше героят от втория бунт на Хайт. Даяна Филомел хвърли поглед към мен от съседната маса, където закусваше заедно с неандерталския си съпруг. Тази сутрин роклята й беше по-официална, тъмносиня и не така отворена, но една странична цепка загатваше за снощната гледка. Тя задържа очите си върху мен, докато вдигаше парче бекон с лакираните си ногти и внимателно отхапваше от него. Хърмант Филомел сумтеше и четеше нещо явно приятно на финансовите страници. Миграционната група на прокудените. По-известна като Руяк. Беше регистрирана от Хокинговата апаратура за изкривено засичане в системата КАМ преди малко повече от 3 стандартни години, казваше младият докладващ офицер. Незабавно след засичането, спецчаст 42 на въоръжените сили, конфигурирана за евакуация на системата Хиперион, се прехвърли в състояние С плюс от Парвати с секретна заповед да разположи телепортатор в порталния обхват на Хиперион. По същото време спецчаст 87.2 беше пратена от етапен район Солковтиката около КАМ Трето Римско с заповед да се срещне с евакуационния корпус в системата Хиперион, да открие миграционната група на прокудените, да влезе в сражение и да унищожи военните им подразделения. На екрана на комуникатора и пред младия полковник се появиха образи на армадата. Той посочи с показалката си и линия рубинена светлина разсече по-големия холос, за да освети един от корабите Трик в строя. Спецчаст 87.2 е под командването на адмирал на шите на борда на Кахе Звезда Хебриди. Звезда кораб на хегемонията, Бел. Пере. Да, измърмори генерал Морпурго, всички знаем това, Яни. Карай побързата процедура. Младият полковник имитира усмивка, недоловимо кимна към генерала и президент Гладстоун и продължи с малко по-неуверен глас. Кодираните векторни предавания от СЧ-42 през последните 72 стандартни часа съобщават за яростни битки между разузнавателните подразделения на евакуационната спецчаст и предните подразделения на миграционната група на прокудените. Руяка, прекъсна голейт хънт. Да, отвърна Яни. Той се обърна към екрана и 5-метровото матово стъкло оживя. За мен изображението представляваше неразгадаем лабиринт от символи, цветни векторни линии, субстратни кодове и акроними на въоръжените сили, които допълваха пълната неразбираемост. Навярно знаците не означаваха нищо и за висшите офицери и политици в помещението, но никой не се издаваше. Започнах нова скица на Гладстоун, с булдогския профил на Морпурго отзад. Макар първите доклади да предполагаха следи от 4000 хокингови двигателя в района, това е подвеждащо изчисление, продължи полковникът, нарече Няни. Питах се дали това беше малкото или фамилното му име. Както знаете, миграционните. Руяците могат да включват до 10 000 отделни части, но преобладаващото мнозинство от тях са малки и невъоръжени или с незначителна бойна мощ. Преценката на микровълновите, векторните и другите сигнали предполага. Извинете ме, прекъсна го Мейна Гладстоун, чийто мрачен глас контрастираше на монотонния доклад на офицера, но можете ли да ни кажете колко кораба на прокудените имат значителна бойна мощ? Хе-ме, рече полковникът и погледна към началниците си. Генерал Морпурго прочисти гърлото си. Според нас, около 6. Максимум 700, отвърна той. Няма за какво да се притесняваме. Президент Гладстоун вдигна вежди. А какъв е размерът на нашите бойни части? Морпурго кимна на младия полковник да застане свободно. После отговори. Спецчаст 42 има около 60 кораба, г. Президент. Спецчаст. Спецчаст 42 е евакуационният корпус, нали? Попита Гладстоун. Генерал Морпурго кимна и ми се стори, че забелязвам снисходителност в усмивката му. Да, госпожо. Спецчаст 87.2, бойният корпус, който се прехвърли в системата преди час, ще. Равностойни ли са 60 кораба на 6, или 700? Прекъсна го Гладстоун. Морпурго погледна към един от колегите си офицери, сякаш молеше за търпение. Да, отвърна той, повече от равностойни.
Трябва да разберете, г. Президент, че 600 хокингови двигатели могат и да ви се струват много, но не представляват основание за тревога, когато теглят едноместни или разузнавателни съдове, или онези малки, петместни штурмови кораби, които те наричат копиемети. Спецчаст 42 се състои от почти две дозини основни вретенни лайнери, включително носачите сянка на Олимпи база Нептун. Всеки от тях може да спусне повече от 100 изтребителя или АЛР. Морпур го бръкна в джоба си, извади пръчица за пушене с големината на пура, очевидно си спомни неодобрението на Гладстоун и я прибра обратно в якето си. Той се намръщи. Когато спецчаст 87.2 завърши разгръщането си, ще имаме повече от достатъчно огнева мощ, за да се справим с 10 рояка. Все още намръщен, генералът кимна на Яни да продължи. Полковникът прочисти гърлото си и посочи с показалката образа на екрана. Както виждате, спецчаст 42 нямаше проблем да разчисти необходимото и пространство в космоса, за да се заеме с стрежа на телепортатор. Този стрележ започна преди 6 стандартни седмици и завърши в 16.24 часа. Вчера. Първоначалните атаки на прокудените бяха отбити без загуби за СЧ-42 и през последните 48 часа беше проведена по-сериозна битка между напредващите подразделения на спецчастта и основните сили на прокудените. Центърът на сражението е тук, Яни отново посочи и част от екрана трепна в синя светлина зад върха на показалката му, на 29 градуса над равнината на еклиптиката, на 30-та е звезда от Слънцето на Хиперион и приблизително на 0,35-та е от хипотетичния край на Ойордния облак на системата. Звезда е астрономическа единица, Бел. Пере. Загуби. Попита Лейт Хънт. Напълно в приемливи граници за сражение с такава продължителност, отвърна младият полковник, който не изглеждаше някога да е попадал на разстояние от една светлинна година от вражески огън. Русата му коса беше грижливо сресана настрани и лъщеше от силния блясък на лампите. Унищожени или изчезнали са 26 скоростни штурмови изтребители на хегемонията, 12 торпедоносача, 3 фотонни кораба, горивоносители от гордостта на Аскоит и крайцерът Дракон и Трето Римско. Колко души са загинали? Попита президент Гладстоун. Гласът ти беше много тих. Яни хвърли бърз поглед към Морпурго, ала отговори сам на въпроса. Около 2300, рече той. Но в момента се провеждат спасителни операции и има известна надежда да открием оцелели от дракони. Полковникът заглади туниката си и бързо продължи. Тези данни трябва да се преценяват на фона на потвърдените съобщения за унищожаването на поне 150 бойни кораба на прокудените. Нашите собствени атаки в миграционната група. Фруяка доведоха до още между 30 и 60 унищожени кораба, включително кометни ферми, рудопреработвателни съдове и поне една командна група. Мейна Гладстоун разтрива злестите си пръсти. Оценката на загубите, на нашите загуби, включвали пътниците и екипажа на унищожения дърволет Игдразил, който наехме за евакуацията? Не, госпожо, бързо отвърна Яни. Макар по това време прокудените да атакуваха, анализът ни показва, че Игдразил не е бил унищожен от вражеска акция. Гладстоун отново вдигна вежди. Тогава от какво? От саботаж, доколкото можем да преценим за сега, отвърна полковникът. Той извика нова диаграма на системата на Хиперион върху екрана. Генерал Морпур го погледна инфотерма си и каза. Хъхеме, премини към наземната защита, Яни. Президентът трябва да изнесе речта си след 30 минути. Завърших скицата на Гладстоун и Морпурго, протегнах се и се огледах за друг модел. Лейт Хънт изглеждаше сериозно предизвикателство, с неопределеното си, почти изпито лице. Когато отново вдигнах поглед, един холос на глобуса на Хиперион престана да се върти и се разгъна в серия плоскостни изображения, полегато правоъгълно, боново, ортографско, розетно, вандергринтеново, клиновидно, прекъснат голодов хомолог, гномонистично, синусоидно, азимутно, поликонично, свръхкоригирано коватци, компютърно ешерирано, бриземайстерово, бъкминстерово, милерово цилиндрично, мултиколиграфско и стандартно настолно, преди да се разтвори в стандартна Робинсън Бердова карта на Хиперион. Усмихнах се. Това беше най-забавното нещо, което виждах от началото на заседанието. Неколцина от хората на Гладстоун се размърдаха от нетърпение.
Искаха да останат поне 10 минути с президента, преди да започне предаването. Както знаете, каза полковникът, Хиперион има стандартната гравитация на Старата Земя от 9,8 г по скалата на Туран-Лумиер. О, за Бога, изръмжа Морпурго, премини на разположението на силите и свършвай с това. Слушам, сър, преглътна Яни и вдигна показалката си. В гласа му вече нямаше никаква увереност. Както знаете, искам да кажа. Той посочи към най-северния континент, напомнящ слаба скица на глава и шия на кон, рязко завършваща там, където би трябвало да започват гръдните и гръбните мускули. Това е Еквозвезда. Той има друго официално име, но всички го наричат така, защото това е Еквоз. Веригата от острови, която продължава на юг. Тук и тук. Се нарича котката и деветте опашки. Всъщност, това е архипелаг с повече от 100. Както и да е, вторият континент се нарича Аквила звезда звезда и навярно можете да видите, че има формата на нещо като орел от Старата Земя, с клюн тук. На северо-западния бряг. И ногти, протегнати тук, към югозападния. И поне едно вдигнато крило тук, насочено към северо-източния бряг. Този район е така нареченото плато на Зъбера и е почти недостъпен поради огнебълващите гори, но тук. И тук. На югозапад са разположени основните плантации за фибропластмаса. Звезда Конлад. Бел. Пехре. Звезда Звезда Орелад. Бел. Пехре. Разположението на силите, изръмжа Морпурго. Скицирах Яни. Открих, че с графите невъзможно да предам лъсналата пот. Слушам, сър. Третият континент е Усус звезда. Малко прилича на мечка. Но подразделенията на въоръжените сили се приземиха там, защото е близо до Южния полюс и е почти необитаем, макар че силите за самоотбрана на Хиперион поддържат наблюдателен пункт. Яни изглежда усети, че бърбори. Той се изпъна, изтри горната си устна сопа кото на дланта си и продължи по-спокойно. Основните подразделения на въоръжени сили, сухопътни войски са тук. Тук. И тук. Показалката му освети областите до столицата Китс, високо в шията на Еквоз. Частите на въоръжени сили, космос блокираха основния космодрум до столицата, както и второстепенните писти тук. И тук. Той докосна градовете Ендимион и Портърманс, разположени на континента Аквила. Формированията на въоръжени сили, сухопътни войски подготвиха отбранителни линии тук. Премигнаха над 20 червени светлини, повечето в шията и главните райони на Еквоз, но и няколко поклюна на Аквила и в областта на Портърманс. Те включват подразделения на морската пехота, както и части на сухопътната отбрана, войскови единици Земя-въздух и Земя-космос. Върховното командване очаква, за разлика от Бреша, да няма битки на самата планета, но в случай, че се опитат да нахлуят, ще бъдем готови да ги посрещнем. Звезда Мечка Лад. Бел. Пехре. Мейна Гладстоун провери инфотерма си. До речта й оставаха 17 минути. Ами евакуационните планове. Възвърнатото самообладание на Яни се разпадна. Той отчаяно погледна към началниците си. Никаква евакуация, рече адмирал Сингх. Това е измама, примамка за прокудените. Гладстоун почука върховете на пръстите си едни в други. На Хиперион има няколко милиона души, адмирале. Да, отвърна Сингх, и ние ще ги защитим, но евакуацията дори само на 60-ната хиляди граждани на хегемонията е невъзможна. Ще настъпи хаос, ако допуснем всичките 3 милиона в мрежата. Освен това е невъзможно от гледна точка на безопасността. Шрайка ли имате предвид? Попита Лейт Хънт. От гледна точка на безопасността, повтори генерал Морпурго. Той се изправи и взе показалката от Яни. Младият мъж постоя в нерешителност за миг, не виждайки място, където да седне или да застане, а после отстъпи в задната част на помещението, отпусна се в стойка свободно и се втренчи в нещо близо до тавана, навярно в края на военната си кариера. Спецчаст 87.2 е в системата, каза Морпурго. Прокудените отстъпиха към центъра на рояка си, на около 60-та е от Хиперион. Фактически системата е в безопасност. Хиперион е в безопасност. Очакваме контратака, но знаем, че можем да я задържим. На практика сега Хиперион е част от мрежата. Някакви въпроси? Въпроси нямаше. Гладстоун излезе с Лейт Хънт, част от сенаторите и помощниците си. Висшите военни се разделиха на групички, очевидно според ранга си.
Помощниците се пръснаха. Неколцината репортери, допуснати на съвещанието, изтичаха при операторските си екипи, които чакаха отвън. Младият полковник, Яни, остана в стойка свободно, с нефокусиран поглед и много пребледняло лице. Останах седнал за миг, втренчен в картата на Хиперион. Сходството на континента Еквоскон беше още по-голямо от това разстояние. От мястото си можех да различа планинската верига Брайдъл Рейндж и оранжево-жълтия цвят на високата пустиня под окото на коня. На северо-исток от планините не бяха отбелязани отбранителни позиции на въоръжените сили, нямаше съвсем никакви символи, освен мъничка червена светлинка, която можеше да е града на поетите. Гробниците на времето изобщо не бяха показани. Сякаш гробниците нямаха военно значение и не играеха никаква роля в текущите събития. Но аз някак си знаех, че не е така. Някак си подозирах, че цялата война, движението на хиляди, съдбата на милиони, а може би и на милиарди, зависеше от действията на шестима души в онзи неотбелязан, оранжево-жълт участък. Затворих скицника, прибрах моливите в джобовете си, потърсих изхода, открих го и го използвах. Лейт Хънт ме пресрещна в един от дългите коридори, който водеше към главния вход. Излизате ли? Поех си дъх. Забранено ли ми е? Хънт се усмихна, ако човек можеше да нарече разтягането на тънките му устни усмивка. Разбира се, че не, г. Северн. Но президент Гладстоун ме помоли да ви предам, че би искала отново да разговаря с вас днес след обед. Кога? Хънт свира мене. По всяко време след речта й. Когато ви е удобно. Кимнах. Буквално милиони лобисти, службогонци, бъдещи биографи, бизнесмени, привърженици на президента и потенциални атентатори биха дали мило и драго, за да прекарат няколко секунди с президент Гладстоун, а аз можех да я видя когато ми е удобно. Никой никога не е твърдял, че Вселената е нормална. Минах по край Лейт Хънт и се насочих към парадната врата. Според отдавнашна традиция, правителственият дом нямаше обществени телепортали в стените си. До ниската, бяла сграда, която служеше за пресцентър и терминал, имаше кратък преход през пропуските на службата за сигурност на главния вход и през градината. Новинарите се бяха скупчили около една централна холоямка, където познатото лице и глас на Люелин Дрейк, гласът на всеобема, представяше речта на президент Гладстоун като жизнено важна за хегемонията. Кимнах към него, намерих незает портал, показах универсалната си карта и влязох в търсене на бар. Главната магистрала беше, щом стигнете до там, единственото място в мрежата, откъдето можете да се телепортирате безплатно. Всички светове в мрежата бяха предложили поне по един от най-красивите си градски квартали. Съб-2-съб предлагаше 23, за пазаруване, развлечения, луксозни ресторанти и барове. Особено барове. Подобно на Р. Тетида, главната магистрала минаваше през големи колкото военни телепортали, високи по 200 метра. С обкръжението си, тя оставяше впечатление за безкраен булевард, за 100-километрова улица на материални наслади. Човек можеше да застане, както постъпих тази сутрин аз, под яркото слънце на Таусети и да погледне надолу по магистралата към разположение посредата нощен, Денебдрай, оживен от неони холоси, и да зърне столентовата главна алея на Лусус, знаейки в същото време, че зад нея се намират сенчестите бутици на Божия горичка с нейната настлана с тухли магистрала и асансьори до върховете на дърветата, най-скъпото място за хранене, в мрежата. Изобщо не ми пукаше за всичко това. Просто исках да намеря спокоен бар. Баровете над Съб-2-Съб бяха прекалено препълнени с бюрократи, журналисти и бизнесмени, затова взех една от сувалките на магистралата и слязох на главната спирка на Сол Дракон и Септем. Гравитацията обезкуражаваше мнозина, тя обезкуражаваше и мен, но това означаваше, че баровете не са толкова претъпкани и че хората са дошли да пият. Мястото, което избрах, беше наземен бар, почти скрит под подпорните стълбове и служебните улеи към главната пазарна решетка. Вътре беше тъмно, тъмни стени, тъмно дърво, тъмни клиенти, кожата им бе толкова черна, колкото моята беше бяла. Мястото бе добро за пиене и аз точно с това се заех, като започнах с двойно шотландско уиски, а после продължих с по-сериозни неща. Дори тук не можех да се освободя от Гладстоун. В другия край на стаята един плоскоекранен телевизор показваше лицето на президента на синьо-златистия фон, който тя използваше за държавни предавания. Неколцина от другите пиячи се бяха събрали да гледат.
Дочувах откази от речта. За да обезпечим сигурността на гражданите на хегемонията и не можем да допуснем да изложим на опасност сигурността на мрежата или на нашите съюзници. Затова съм заповядала пълен военен отпор на намалете проклетото нещо. Удивих се, когато разбрах, че бях извикал самият аз. Клиентите се намръщиха през рамо, но намалиха телевизора. Погледах малко как се движи устата на Гладстоун, а после махнах на бармена за още едно двойно. По някое време по-късно, може да беше и след часове, вдигнах поглед от чашата си, за да открия, че някой седи срещу мен в тъмния бар. Мина известно време, докато, мигайки на слабата светлина, познах кой беше това. За миг сърцето ми се разтоптя, когато си помислих, Фани, но после отново премигнах и казах. Леди Филомел. Тя все още носеше тъмно-синята рокля, в която я бях видял на закуска. Сега някак си изглеждаше по-къса. Лицето и раменете й като че ли блестяха в сумръка. Г. Северн, почти шепнешком отвърна тя. Дойдох, за да изпълните обещанието си. Обещание ли? Махнах аз на бармена, но той не реагира. Намръщих се и погледнах към Даяна Филомел. Какво обещание? Да ме нарисувате, разбира се. Забравихте ли обещанието си от тържеството? Штракнах с пръсти, но високомерният бармен отново не благоволи да погледне към мен. Нали ви нарисувах, казах аз. Да, отвърна леди Филомел, но не цялата. Въздъхнах и пресуших остатъка от скоча си. Пия, рекох. Леди Филомел се усмихна. Виждам. Понечих да се изправя и да потърся бармена, размислих и бавно седнах обратно на изтърканата дървена пейка. Армагедон, казах аз. Играят си с Армагедон. Внимателно погледнах жената, като леко примижах, за да я фокусирам. Знаете ли тази дума, милейди? Не мисля, че ще ви сервират повече алкохол, рече тя. Имам пиене вкъщи. Можете да пиете, докато ме рисувате. Отново примижах, вече лукаво. Може и да бях изпил малко повечко скоч, но това не беше навредило на съзнанието ми. Ами мъжа ви? Попитах аз. Даяна Филомел отново сияйно се усмихна. Ще прекара няколко дни в правителствения дом, вече наистина шепнешком отвърна тя. Не може да стои далече от центъра на властта в такъв важен момент. Хайде, колата ми е точно отпред. Не помня дали платих, но сигурно съм. Или пък леди Филомел. Не помня дали тя ме е извела, но сигурно някой го е направил. Навярно шофьорът. Спомням си мъж в сива туника и панталони и как се облягам на него. МПС-о имаше балоноподобна горна част, поляризирана отвън, но съвсем прозрачна отвътре, където седнахме върху дебели възглавници. Преброих два поредни портала, а сетне се отклонихме от магистралата и набрахме височина над сини поля и под жълто небе. Сложни къщи, построени от някакво абаносово дърво по върховете на хълмовете, бяха заобиколени от макови полета и бронзови езера. Ренесанс Вектор? Точно сега загадката беше прекалено сложна за мен, така че облегнах главата си на стената на балона и реших да се отпусна за миг-два. Трябваше да съм отпочинал за портрета на леди Филомел. Ха-ха. Полята се носеха под нас. 5. Полковник Федман Касат следва Брон Ламия и отец Хойт през прашната буря към нефритената гробница. Беше излъгал Ламия, нощният му визор и сензорите работеха добре, въпреки електрическите заряди, които трептяха по тях. Преследването на двамата изглеждаше най-добрата възможност да откриеш Райка. Касат помнеше лова на скални лъвове на Хеброн, връзваха някоя коза и чакаха. Данните от датчиците, които бе разположил около лагера, мигът на тактическия екран на Касат и шептят чрез импланта му. Пресметнат риск е да остави Лайнтрауп и дъщеря му, Мартин Силена си консула да спят там неохранявани от никого, с изключение на автоматиката и алармената сигнализация. Но пък Касат сериозно се съмнява дали ще може да спреш Райка. Всички те бяха кози, вързани и чакащи. Всъщност, преди да умре, полковникът иска да открие жената, фантома на име Монита. Вятърът продължава да се усилва и сега вие по край Касат, свежда нормалната видимост до нулева и шиба бронята му. Дюните сияят от статичното електричество и докато крачи, за да следва топлинния сигнал на Ламия, миниатюрна светкавица изпращява по бутушите и краката му. Информацията се лее от отворения инфотерм. Затворените канали на Хойт разкриват само, че е жив и се движи.
Касат минава под разпереното крило на сфинкса и чувства невидимата тежест над себе си, която виси като огромен ток на бутуш. После завива надолу по долината и с сензорите за инфрачервена светлина вижда нефритената гробница като отсъствие на топлина, като студено очертание. Хой тък му влиза в полусферичния отвор, а ламия е на 20 метра зад него. Нищо друго не помръдва в долината. Датчиците от лагера, скрит от нощта и бурята зад касат, разкриват, че Сол и бебето спят, че консулът лежи буден, но неподвижен и че в района няма никой друг. Касат сваля предпазителя на оръжието си и бързо продължава напред, а дългите му крака правят широки крачки. В този миг би дал всичко, за да има достъп до наблюдателен спътник и тактическите му канали да работят пълноценно, вместо да си има работа с тази частична картина на фрагментарна ситуация. Той свива рамене в бронята си и продължава да напредва. Брон Ламия почти не извървява последните 15 метра от пътя си до нефритената гробница. Вятърът се е превърнал във вихрена сила и я бута отзад, така че жената на два пъти се препъва и пада неудържимо в пясъка. Светкавиците вече са истински и разцепват небето с страшни избухвания, които осветяват сияещата гробница пред нея. На два пъти се опитва да извика Хойт, Касат или другите, сигурна, че никой в лагера не би могъл да спи от бурята, но широколентовите приемници на инфотерма и имплантите й регистрират нещо неразбираемо. Ламия застава на колене и поглежда напред, няма и следа от Хойт след онова кратко зърване на човешка фигура, движеща се към входа. Ламия стисва автоматичния пистолет на баща си и се изправя на крака, като позволява на вятъра да я избута през последните метри. Пред полукръглия вход тя спира. Дали поради бурята и статичното електричество, или поради нещо друго, нефритената гробница сияе в ярка, жлъчно-зелена светлина, която обагря дюните и кара кожата на китките и дланите и да прилича на нещо, излязло от гроба. Ламия прави последен опит да повика някого по инфотерма си и после влиза в гробницата. Отец Ленар Хойт от 1200 годишното общество на Исус, жител на Нови Ватикан на Пацем и лоялен служител на негово светейшество Папа Урбан 16 Римско, крещи мръсни изрази. Хойт се е изгубил и изпитва страхотна болка. Просторните помещения до входа на нефритената гробница се бяха стеснили, коридорът се бе увил многократно около самия себе си и сега отец Хойт е изгубен в тези катакомби, лута се между зеленикаво сияещите стени, в лабиринт, какъвто не помни от търсенията си през деня или от картите, които е оставил в лагера. Болката, болка, която е с него от много години, болка, която е негов спътник, откакто племето на бикорите му постави двата кръстоида, неговия и на Пол Дюре, сега заплашва да го влади с новото си безумие. Коридорът отново се стеснява. Ленар Хойт крещи, вече без да съзнава, че го прави, без да съзнава думите, които вика, думи, които не е използвал от детството си. Той иска избавление. Избавление от болката. Избавление от бремето да носи ДНК на отец Дюре, неговата личност. Душата на Дюре. В кръстоидния паразит на гърба си. И от това да носи ужасното проклятие на собственото си отвратително възкресяване в кръстоида на гърдите си. Но още докато крещи, Хойт разбира, че не мъртвите сега бикори са го обрекли на тази болка, изчезналото племе от колонисти, възкресявани от собствените си кръстоиди толкова много пъти, че се бяха превърнали в идиоти, в обикновени подвижни носители на своите ДНК и на тези на паразитите им, бяха също жреци. Жреци на Шрайка. Отец Хойт от обществото на Исус беше донесъл стъкленица със светена вода, благословена от негово светейшество, причастие, осветено по време на тържествената голяма литургия и екземпляр от древните заклинания на църквата. Сега тези неща бяха забравени, затворени в един балон от перспекс в джоба на металото му. Хойт се препъва до стената и отново изкрещява. Силата на болката вече не се поддава на никакво описание, а пълната ампула ултраморфин, която си е инжектирал само преди 15 минути, е безсилна срещу нея. Отец Хойт крещи и сграбчва дрехите си, разкъсва тежкото на метало, черната туника и римската якичка, панталоните, ризата и бельото, докато не остава гол, треперейки от болка и студ в сияещите коридори на нефритената гробница и крещейки ругатни в нощта. Той отново се запрепъва напред, намира отвор и влиза в някакво помещение по-голямо от тези, които си спомня от търсенията си през деня. Голи, прозрачни стени се издигат на 30 метра от всички страни на празното пространство. Хойт пада на ръце и колене, поглежда надолу и разбира,
че подът е станал почти прозрачен. Той се втренчва във вертикалната шахта под тънката ципа на пода шахта, която се спуска километър или повече надолу към пламъци. Помещението се изпълва с червено-оранжева пулсираща светлина от толкова далечния огън. Хойт се претъркулва настрани и се разсмива. Ако това е образът на ада, извикан заради него, то той е неуспешен. Виждането на свещеника запъкало е осезаемо, той е болката, която се движи в него като остри жици, минаващи през вените и червата му. Пъкълът също е спомена за гладуващите деца в бордеите на Армагаст и усмивката на политиците, които изпращат момчета на смърт в колониалните войни. Пъкълът е мисълта за църквата, която умира сега, по времето на Дюре, а последните и последователи, шепа стари мъже и жени, изпълват само няколко пейки от огромните катедрали на Пацем. Пъкълът е лицемерието да казва утринната си молитва с злото на кръстоида, топло и гадно пулсиращ над сърцето му. Усеща се прилив на горещ въздух и Хойд вижда как част от пода се плъзва назад и се появява отвор към шахтата отдолу. Помещението се изпълва с зловоние на сяра. Хойд се разсмива на клишето, но след секунди смехът му се превръща в ридание. Сега е паднал на колене и дращи с разкървавени ногти кръстоидите на гърдите и гърба си. Кръстообразните подотини като че ли блестят на червената светлина. Хойд чува пламъците отдолу. Хойд. Все още ридайки, той се обръща и вижда жената, Ламия, в рамката на вратата. Тя гледа покрай него, зад него и вдига древния си пистолет. Очите й са широко разтворени. Отец Хойд чувства горещината зад себе си, чува рева, сякаш отдалечна пещ, но над него изведнъж долавя плъзгането и стърженето на метал по камък. Стъпки. Все още дращайки разкървавената подотина на гърдите си, Хойд се обръща и коленете му се ожулват в пода. Първо вижда сянката, 10 метра от остри ъгли, тръни, шипове. Крака като стоманени тръби с розети от остриете на ятагани по коленете и глезените. После, през пулсиращата гореща светлина и черна сянка, Хойд вижда очите. Стотици фасети. Хиляди. Горящи с червен, лазерен блясък през двата рубина на дяка от стоманени тръни и живачни гърди, отразяващи пламъците и сенките. Брон Ламия стреля с бащиния си пистолет. Трясъкът на гърмежите отеква високо и глухо над тътена на пещта. Отец Ленар Хойд се извърта към нея и повдига ръка. Не, не дай! Изкрещява. Той ми изпълнява едно желание. Трябва да направя. Шрайка, който беше там, на 5 метра разстояние, внезапно е тук, на една ръка от Хойд. Ламия престава да стреля. Хойд вдига поглед, вижда собственото си отражение в огнено лъскавия хром на черупката на създанието. И в този миг съзира нещо друго в очите на Шрайка. А сетне той изчезва, Шрайка изчезва и Хойд бавно вдига ръка, почти замаяно докосва гърлото си, втренчва се за миг в червения водопад, който покрива ръката, гърдите, кръстоида, стомаха му. Свещеникът се обръща към вратата и вижда Ламия все още да гледа ужасена и шокирана, вече не към Шрайка, а към него, към отец Ленар Хойд от обществото на Исус, и в този миг разбира, че болката е изчезнала, отваря уста да проговори, но потича още червено, цял червен гейзер. Хойд отново поглежда надолу, за пръв път забелязва, че е гол, вижда кръвта, която се стича от брадичката и гърдите му, стича се и капе върху вече тъмния пот, вижда кръвта да тече, сякаш някой излива кофа червена боя, а после вече не вижда нищо и пада по лице върху пода, толкова далеч. Толкова ужасно далеч. Надолу.